Какво бих така посъветвала, препоръчала на родителите да спрат да правят от утре? Това е да критикуват детето. Естествено, най-малко пък пред детето. Нали, ма тя пише грозно, ма той не може да казва, ма фъфли, ма така. Наистина забравете тези неща, моля ви. Винаги има нещо положително в детето, нека то да е на фокус, говорете за него. Когато детето чува тези думи, той е такъв, той плаче, той е палав, детето се чувства така длъжно да ги изпълнява и повярвайте ми, те са точно такива, каквито вие казвате, че ако кажете дори на едно непослушно дете, че днеска е било много послушно, днеска е било много добро и така умее да ви слуша и да играе добре с децата и да е внимателно, да, то ще започне да го прави една идея повече. Така че от утре естествено спрете да критикувате децата си, обичайте ги и ги подкрепете.